аз съм Димитър Андреев, а.к.а. Лаури. Вие сте с предаването, посветено на брейкденс събитието събота. Днешният ни гост е Никсата. Здравей, Никса, представи се с няколко думи. Здравейте, аз съм Николай Карабойчев, Никсата ми казват. От Пазарджик съм, занимавам се с брейкденс вече близо 10 години, може би и повече. Играя в клуба на No Name Crew, Пазарджик. Какво мисли за събитието, което организирахме всички ние от No Name събота? Значи събитието беше много яко, много ми хареса. Това поредното състезание, което се прави в Пазарджик вече, благодарение на Лаури Ван, който седи срещу мен. Значи изцяло беше много яко. По-отделно мога да кажа, че имаше много реклама, която привеждаше състезанието да стане още по-яко. Имаше много светлини, които сочиха право към дансинг, където играха всички бибой. Музиката беше на 6, DJ Ензимо, който се представи. Имаше много бибой, които бяха по-отделно организирани, едни от най-добрите в България, VIP гостите. И беше всичко на 6, много яко, мен много ми хареса. Искам да те попитам, имаш ли любими бибой? Любим бибой от света, в България? Да, просто искам да ми избориш твоите любими 3 бибоя. Любими 3. Значи, аз се занимавам повече с Power Move и в смисъл ще кажа един от тях, който е Кико. Супер много ми хареса как играе, супер много се върти. Другите, в смисъл корейците и японците, в смисъл не мога да ги кажа сега точно кои са. От Япония, нали, Корея, те са най-големите газари, играят. Имаш ли брейк псевдоним? Псевдоним. Принципно да, всеки бибой има такъв псевдоним. Значи аз съм бибой Трак, от началото така реших да се кръстя. В смисъл на времето въртях супер много траци, обаче сега малко така нивото западна при мен, но това е нормално, с времето и годините. Сигурно си започна да танцуваш? Повече да танцувам. Кога и къде се събирате да танцувате? Значи организацията става в младежки дом град Пазарджик. Там се събираме всички, играем всеки ден, но принципно тренировките са понеделник, сряда и петък, които се събират всички бибой, а през другите дни се събират само клуба на No Name Crew, който се тренира, нали, отделно съчетание. От 7 часа става това нещо и там се забавляваме. Какво ти дава брейкденса? Защо продължаваш толкова много време да танцуваш? Значи с брейка аз се чувствам супер, освобождавам се цялата душа там и давам всичко, което мога на дансинга, на флора. И смисъл... Супер е! Как се запали да танцуваш брейк? Значи на времето аз тренирах карате, един пич от моят клас, моето даскал, ме насочи към това нещо, той тренираше от малък. И един път отидахме при прозорците на младежкия дом и там видях всички как се въртат и много ми хареса и реших да почна, да видя какво се получи от мен. И така, много бързо свикнах с нещата, почнах много бързо и сега се разцепваме. Има ли по-голям интерес от момичетата, като знаят, че танцуваш брейк? Едно време имаше. В смисъл, момичета много се кефиха тогава ходихме по дискотеките, въртяхме се. Обаче сега не знам какво става с времето, какво става с тези жени. Не знам какво ми става, просто сега много не обръщат на това такова голямо значение. И иначе общо взето пак се кефят. Искам да благодаря на всички, на Лаури най-вече за организацията и за това цялото състезание, което направи. Голям си брат. Само така да продължаваш. И да събираме повече всяка година, да правим състезание тук в младежкия дом и на други места. И хората да ни знаят и това е респект на всички бибой. Днешният ни гост беше Никсата. Благодаря ти за това интервю. И аз, брат. Ще се видим следващия път. Peace.